И в момента, в който си легна, започвах да се стряскам. Това е на всеки 2 минути, може би. Много зле се чувствах. Бодежи в сърцето, възпалени очни нерви, болки в очите. Много зле. Препоръката беше: вземете си сънотворни. Опитах с един вид, с втори вид. Никаква промяна. Обади ми се мой приятел от Франция да ме пита, нали, какво е положението, как са нещата с COVID, нали, в Испания, и аз му казвам: честно да ти кажа, аз съм доста зле, не съм спал 10-12 дни, така и така. Той ми казва: купи си от някъде или имаш ли? Аз му казвам: даже аз имам мостри в нас, няколко шишенца, които сме правили ние. Още първата вечер капнах си, капки. Първата вечер поспах. След около седмица започнах да спя доста по-добре. Има ли някаква вероятност твоите продукти да излязат на тест за наркотици? Минахме през фокус, успокоение, сън, кожни. Какво друго може да прави CBD-то като продукт?